Здравейте! Благодарим, че се доверихте на лечебната сила на музиката. Настанете се удобно, почувствайте сетивата си. Изолирайте всеки външен шум и насочете енергията на себепознанието към себе си. Това е времето само за вас. Насладете му се. Ще посветим практиката на очакванията. И какво са те за нас? В момента живота ни е изпълнен с трепет и трескаво очакване.